Сержант Чочев. Абе, май сте консумирали алкохол? Момчето са пили по една бричка, тежък, нормално. Аз съм шофьор, не си позволявам да пия. Аха. Да. А на това какво му е? Ами... Той е актьор. Актьор? Да. Какво играй? В момента ли? В момента играе Трудактил за една пьеса подготвя. Вие на къде отивате сега? Не отиваме и тук на Северното село да съвеем с едни момиченца. Момиченца? Да. А да, вие сте май голяма работа, а? Не. Всичко изрядно ли ти е в колата? Винетка за страховка? Да, имам винетка, имам страховка. Документи са ми добре, книжка, он ден ме върнаха. Брей, че ти всичко имаш, бе? Ама, пожарогасител, имаш ли? Че как да нямам? Разбира се. Я стани и ми покажи, ставай. Попали. Ето го, пожарогостеля и пожарникар съм си взел. Всичко имам. Ти мами ли? Да. Шая! А, не мами. Не окажа, брат. Абе, вие май сте консумирали алкохол. Пожарогасител. Пожарогасител, да. Няма да пре кучето вас. Той после е талант. Много добър обаче. Ха-ха-ха!